Е, тази майка е старата и ще я натриеме тук. Дай сега да видим как ще я придадеме. Ето я старата майка. На клипче ли? Да. Ето я старата майка. Тук е новата. Настела от майките. Старата майка ще я натъркаме върху клетката с новата майка. Добре работеща, но да се смени. Добре работеща, ама старичка и трябва да се смени. Така като натъркаме старата майка върху новата, феромоните на старата ще останат върху клетката на новата и по-лесно ще бъде приета от семейството. Направо снимай как ще я придадеме между... Сега ще оставим да видим какво е държането на пчелите към майката. Ето и тия пчели са усетили осиротяването. Осиротили сме ги преди час и половина. Пчелите вече знаят, че майка в кошера няма. Пак са добре настроени към новата майка. Виждаш, че и тук започват да хранят и да се грижат за майката и не са агресивни към новата майка. Сега ще я придадеме между... Хубочетата вкарват хубочетата. Вкарват хода. По това си личи дали ще прият майката или не. Вкарват хубочето и се грижат за нея, значи са благосклонни към нея. И е много важно сега, като се придава майка, къде ще се придаде. Ние предварително одеве, като сме гледали кошера, сме подредили пилото и медовите запаси на семейството. Пилото е в средата, прашеца и меда са в страни. Винаги, когато се придава майката, се придава между две пити с люпещо се пило в медовия венец. Тая е с люпещо се пило и тая с люпещо се пило. Слагаме клетката при люпещото се пило, като забиваме в медовия венец. От другата страна отново слагаме при люпещото се пило и в медовия венец. По този начин пчелите, които се люпат, веднага отиват на клетката. За тях това е техната майка и веднага започват да се грижат за нея. Кошера няма да го закачаме 4 дена. За 4 дена семейството ще освободи майката и майката ще осеменява нормално в семейството. И това е.